Помните ли офертата за подово отопление 70 квадрата, за която ви разказах в предното видео? Днес сме на обекта, за да ви покажа как изглежда на живо, преди да залеят колегите за маската. Тук ще видите идеално наредена тръба на Кантерм с кислородната бариера, край стенната лента, стъпката, която сме използвали е 10 см, ето го и стайният термостат, който е настроен и пуснат. Това е дилатационен профил, монтиран правилно. Част от тръбата тук е изолирана, тъй като коридора бихме го прегряли. Има зона, която е неизолирана към плочата, тъй като клиентката го искаше по този начин. И съответно допълнително ще се доизолира преди замазка. Това е банята, също отделена с крайстенна лента, също добре сгъстена. Останалите термостати също са монтирани, за да може да пробваме всичко и да тестваме. Ето тук, обрали сме и по край прозорците, така че да може да имаме максимално топлоотдаване. Ето и вече тук, където се събира всичките тръби, горе ще са изолирани, така че да не прегреем целият коридор. Това е колекторното табло, което е тук колекторно табло. Това са управляващите задвижки, кленната шина, смесителната група, тъй като тук подаваме топлина, топлофикация и всяка една задвижка отговаря за нейната си зона. Съответно искам да ви покажа проекта, по който сме работили. Холът е разделен на 4 кръга, съответно под кухнята нямаме тръба. Всеки един от кръговете работи на делта Т5 градуса. Както виждате, повечето метражи се въртят около 80 метра, което е стандартно, или по-малко, в зависимост от ситуацията. Има и по-къси кръгове. Съседната стая, която е с 2 кръга, тя е нещо като детска стая. И при нея кръговете са едини 86 метра, други 88, но това е основно заради позицията на кутията. Банята също ни е разделена на един кръг, както се видя и на видеото. Благодарение на стайните термостати, HeatMazer може да си контролирате всяка една стая индивидуално, да си задавате графици, съответно да ги управлявате през апа на приложението. Съответно, ако вие имате такъв проект или нужда от изграждане на качествено подово, долу в описанието ще намерите нашите координати за връзка, така че може спокойно да ни посетите, да изработим вашият проект и съответно отопление и да знаете, че разчитате на едно истинско и надежно подово отопление.